Мъжът на дете ще използва чувството ти за вина и ще го подклажда, така че да може да те държи под контрол. Например, сега ти нещо не ти харесва, как си събува чорапите и ги оставя на земята, и утре си обува нови и тя ги оставя на земята. Естествено, си ги събираш след него. И му казваш, моля се, нали, седнали сте да хапвате, всичко наред, в един момент дигаш вечерята и масата и му казваш, Иване, искам да те помоля, моля се, не си оставя така чорапите, изхвърли ги в коша за пране, за да ми помогнеш малко. И той човек ще избухне. Ти, тук имам 1 час почивка вечер, преди да си легна да спа и сега ми почваш да ми мрънкаш. Нямам ли право аз, човек, поне малко да си почина, бе? На работа се ме направили на нищо, днеска съм работил като побъркан. Не съм имал време да обядвам. Идвам вкъщи, където 5 минути искам почивка и ти ми почваш за чорапите, честно ли? Изобщо не ми се прибира в тая къща вече, честно, човек. Иване, моля се, сложи си чорапите в коша за пране. Напомням, че това беше молбата ти, която предизвика тази емоционална реакция, която после в теб ще предизвика емоционална реакция да се защитаваш и той ще стане още по-агресивен и ти ще ставаш още по-вербално защитаващ се и после ще избухнеш в сълзи и той ще каже, ето, с теб не може да се говори, човек, ти си супер лабилна. Постоянно скандали, гледай, прибрах се да си почивам и постоянно скандали, какво да искам да правя в тая къща? И сега си виновна, защото не си го оставила на мира човека. Сега па ни чорап, толкова ли голям проблем? Ще ги дигнеш, нали? Ще ги дигнеш ли? Ще ги дигнеш. Мъжът дете много добре знае как да предизвика в теб силна емоционална реакция, като не зачита огромните усилия, които ти полагаш. И накрая извърта нещата така, че да излезе, че ти всъщност си лабилна, емоционално неадекватна и имаш нужда от помощ. От психиатър най-вероятно и хапчета може би даже.